Най-много бюлетини ще бъдат разпределени за община Русе – 139 000, следва Ветово и Бяла със съответно 12 500 и 11 500 бюлетини, Сливополе – 10 000, Две могили и Иваново – 7500 и 7 000, Борово – 5 000 и Ценово – 4500 бюлетини. Обезпечават 100% от гласуващите с хартиени бюлетини. Имаме възможност, ако машините дефектират или има някакъв проблем с машините, да осигурим достатъчно брой бюлетини за гласуване. Бюлетините ще бъдат съхранявани в областната управа с постоянна полицейска охрана. Днеска бюлетините ще бъдат запечатани тук пред пленарна зала, както всеки път, с лентички с подписите на членовете на районната избирателна комисия. Ще има жива охрана пред залата и дневник, в който се вписват всички искания за отваряне на помещението. След изготвяне на график от областна администрация, общините ще получат бюлетините си през следващата седмица. Те имат задължение да ги съхраняват в специални помещения, които предварително са определени от кметовите на общините, за които е запознат и областния управител, утвърдени с заповедите, така че тези помещения също ще бъдат под охрана и запечатани. Очаква се през тази седмица да пристигнат и рокете с хартията за машините, с които ще може да се гласува в 288 секции в областта. Припомняме, че до момента от районната избирателна комисия са разкрили 326 секции. Отделно са назначени 7 подвижни, като се очаква да има и още няколко допълнителни в болници, социални домове и ареста.